За да върви една държава, трябва младите хора да я движат. Те са тези, които, както казва Валери Петров, бебетата ясно откъде идват, ама старците откъде идват. Това много ми харесва. И мисля, че трябва... Младите хора са по принцип движещата сила във всяко едно отношение. Независимо дали става въпрос за съответната професия, съответния град, най-вече за съответната държава. И когато ние се лишаваме от тях, мисля, че даваме назадна.